Isa. Оп, не. Па и другия изрод атакува. Здравейте, твичери! Вие сте с канала на Twitch Fishing, аз съм Михаил Петров. Днес ще правим як анбоксинг, но както виждате съм без брада. Това се дължи на търга, който се води във Facebook. Аз малко не си изпълних обещанието, защото първо казах, че си обръсна брадата за 50 лева, които отиват директно за зарибяване. След това изобщо не ми се бръснаше и след това реших да дигна мизата на 100 лева. Като си представях, че никой няма да даде 100 лева, аз да си обръсна брадата, съответно дадох 10 лепенки от Twitch фишинговските лепенки, които може да видите тук. Търга стигна до 48 зъби, даже не беше минал и 50 лева, обаче се обади един приятел, който дори няма Facebook, просто е гледал клипа в YouTube. Вика, давам ти 50 лева, обръсни се, казах му, че съм дигнал на 100 и съм го написал в Facebook. Добре, 105 лева и на другия ден дойде, остави 140 лева, взе си една шапка, остави 105 лева за зарибяването с балканска пастърва и трябваше да се обръсна. Че прекалено много съм свикнал с брадата и поне този влог искам да го водя с брада. Да видим как ще ми отива с мустак, малко штракане с магически пръсти. Hulk Mania, за тези, които не знаят от вас, нека проверят в Google кола Hulk Hogan. А на мене май с мустак не ми отива, така че ще анбоксвам с катинарче. И така май не е много окей. Пишете все пак отдолу в коментарите, ако искате да водя влоговете с катинарче. Този анбоксинг ще го направя с брада, после пак ще се обръсна. Най-накрая воблерите на Джаксън пристигнаха. Отивам да взимам подаръка, който е за giveaway, който ще спечели един от вас. Отивам да взема още някой Джаксън за търга. Както знаете, Fishing Zone е основният спонсор на канала. Отивам да взема един воблер за вас, един за търга и за мен отивам да си взема от тези траутюнове и артиста, с който артист хванах и штука и пастърва, въобще доста добре се справи. Траутюна ги разбихме с Кристиан, може да видите видеото тук. Отивам до магазина, вида какви цветове има. Български воблеростроител направи цвета за балканка и този цвят за балканка и този цвят на балканска пастърва ще го ползваме само ние в България. Японците ще го произведат специално за нас. Чакайте, мисля, че е някъде тук да ви го покажа. Да, аз имам в момента. Опа, не спадна някаква кукичка, после трябва да взема да не угоди детето. Този воблер го имам само аз в момента в България. Тествах го, доста добре работи, но се чака чак сигурно края на март или началото на април ще дойде този цвят при нас. За съжаление, все още го няма. Но цветът е уникален, показал съм ви го и друг път. Отивам да видя какви други цветове има. Айде отиваме, вземем воблерите и ще направим един мега анбоксинг. За щастие и новото място на магазина пак е до нас. Освен че ще взема наградата за тайния код, някаква примамка, която ще парите ще отидат за зарибяване, трябва да взема един воблер и трябва да взема и някаква примамка на един приятел, който има рожден ден. Та! Три в едно! И да не забравяме да си взема и за мен някакви воблери. Его, робокоп се завръща. С чупена хиле си на работа. Скъсан. Жив ли си, бе? Тук гледай сега как няма. Мол снимаш. Кво няма, бе? Ти пидиш. Ти това ли си скъсал? Get on it. It's fire time.
какъв цвят ласаги. Стигнахме и до анбоксването. След като взехме всички примамки, сега следва най-хубавото анбоксването. Примамките са предимно за пастърва, но ловят и други риби. Сега ще разясня. Да почнем първо с най-малката. Това е канадето. Ей го, а? Какво представлява самата примамка? Сега ще я анбокснем. Примамката тежи 3 грама, потъваща е. Хващал съм си вени с нея, пастърви, предимно на платени водоеми, защото доскоро беше забранена. Всички примамки на Джаксън са правени в Япония. Примамката тежи 3 грама, 40 мм и е потъваща. Постига отличен кастинг, но доста добре реагира на Twitch и общо взето си хваща доволно риби. А, by the way, сега ще ви покажа една от наградите. Ето го прословутия Данчо как изглежда. Показвал съм ви го и преди. Ето го Данчето. Данчето ще е награда за февруари месец за тайния код, който е SOS Rivers, както вече споменах. Който го познал, ще спечели този Данчо при теглянето. Няма да го анбоксвам, защото това си е подарък да си остане така чисто ново опаковано. Нещо средно между цикада, джик. Вие ще го видите, доста прилична примамка. Така, тая ви е за подарък. Има и още един подарък. Не, то всъщност не е подарък. То отива на търг за зарибяването, което споменах. Ще ти го покажа след малко. Това е артиста. Артиста, което е интересно за артиста при теста за пастървите. Хванах штука. Малко по-дълга пауза и хванах штука. Артиста е доста артистичен при Twitch. Гази малко по-дълбоко от другите воблери. Може би и затова успях да хвана штука на него. Не се движи съвсем отгоре. Потъва малко. И е доста приятна примамка. Ето. Значи на всичките тези, особено тези, вижте, не знам дали може да забележите, сега ще ви покажа колко са им тънки куките. Японците си правят куките за техните си пастървички там, с цел да ги пробиват по-лесно. И виждате самите куки колко са тънки. Те ловят са супер финни тъкъми, примерно риби до килограм. Което е окей. Обаче аз като тръгна за големи зверове и тези куки просто не издържат. Затова ето какво съм взел. Брутални куки. Повярвайте ми, не прецакват играта на воблера. Ще го видите и във видеата, че примамките си ловят. Особено като има течение, течението допринася допълнително за играта на примамката. Така че не се осъкътява кой знае колко. 90% от воблерите са ми преотежнени, така че пък не ми пречи да ловя. Може би щях да ловя повече, ако куките бяха такива, но предпочитам да заложа на сигурно, а не после да ви разказвам как една риба ми е изправила, друга ми е счупила куката, трите жила са изправили, защото имам много такива истории от познати. Сега да ви покажа другия ми любимец, тролтюна. Ей го на тролтунчето. Е, това е примамката за мен. С нея просто ги разбивам, с нея хвана голямата пастърва от последния клип. Само че е в оранжевия цвят. Е в такъв цвят. Воблера постига невероятна дистанция. Направо пръска. Доста добър на Twitch. Държи се в течение. Има и по-тежък вариант от този. Този е цвят американка. Ей, уна. Майко, това е хубаво. Дари на Джаксона 50-ка. Чакам. Едва. Чакам
Тоест аз не чакам, аз имам балканка. Вие чакате балканката, която Ваню е правил и японците са я произвели, както ви казах и в другия клип. Много хубава изработка на тези япончета и си взех един уникален цвят. Сега ще ви го покажа даже на черно. Да го анбокснем другия тротун. Най-интересното ще запазя за края, пичуе, да видите каква примамка. Лично аз такава примамка не съм виждал. Е, еднакво представлява този цвят на тротуна. Много зверски цвят. Искрено се надявам да лови. Нямам търпение да ги анбоксна, защото искам да ги изпробвам. Така, това е другия артист. Този артист отива на търг, парите от него отиват за зарибяване. Този ми е дарен от Fishing Zone за зарибяване. Така, сега следващото. А това са ми куките. Това са ми куките за 65-ците, пичове. Ето за тези воблери. За Pointer 6-5. Само да видя къде имам тука. Само да ви покажа какви куки слагам на Pointer-ите 65-ици. Ако няма от морската серия, слагам седмици от тези. Както виждате, брутални оверсайз куки, но Pointer 65-ицата доста носи на тежест и претоварване, защото има ясно изразена игра. С пендинки може да стане бавно потъваш, това просто го прави малко по-издържлив в течението, така че изобщо не трябва да се притеснявате с тези куки. Поне това е което аз споделям от личен опит. Други колеги мислят по различен начин и така, всеки само открива истината за себе си. Ей, това вече ще ви оттрепя. Това не е личен жест към вас, да знаете. Аре, първо ще ви го покажа е така. После ще ви покажа защо този воблер е толкова странен и защо аз никога не съм виждал такъв воблер и не съм работил с такъв воблер и не съм виждал някой да лови с такъв воблер. Наистина е доста интересен. Воблера се казва Bottom Magic. Bottom Magic. Явно ще прави някакви магии по дъното този воблер. Нямам търпение, а по него колко нямам търпение да го пробвам. И за други неща, не само за пастърви. Та, демонстрирам. Анбоксваме. Сега да не ми се обидите, просто си е такава формата на воблера, сега ще го покажа. Няма ми се обиждате. Ето какво представлява воблера, хора. Ето какво представлява воблера. Може да го видите. Това е формата на воблера. Главата му застава по този начин. Не знам точно на каква рибка наподобява, но е много интересен. Тежестта му е изнесена в предната част и във водата стои ето по този начин. Даже ядайте, стои по този начин, би трябвало да стои по този начин. Говоря и глупости, още не съм го тествал. Чакайте да го тествам, за да знам, че със сигурност стои по този начин. Подготвям се тук за риболов и е доста разхвърлено. Насякъде са кухия, трябва да внимавам и да подредя доста добре. Защото ако детето се набуде на някоя кука, ще правя реакции на Сузанита и Криско Пичо. Ще приключа с риболова. Пак ще са интересни. Айде сега тестваме да видим какво прави това и как стои. Ето позицията на Bottom Feeder. Куката стои готова да се захапе. Оп, не, дей бе! Той се хвана, изрод, леле! Пикочето се хвана самичко. Абе, воблера доста добре си действа. Без да засича, хваща риби. Поне го направихме тест. Чайте си освобода пикочето. Че топа и другия изрод атакува. Ева ти гадовете. Абе, пич. Ето затова японците ползват куките, за да... Такова, чакайте. Чайте си освобода рибката преди да се е набола и другата. Поне при теста видяхме, че работи пичове. Той се скри. Гаси камерата за малко, взимам си воблера и продължавам. Е, това пичове беше неочаквана комбинация. Значи, просто се го измисли доста добре. Въобще, без да го захапва. Другото, което е, куките са без контра. Куките са без контра на този воблер и самата рибка лесно се откачи. Както лесно се закачи, така лесно се откачи. Това е, което правят японците и това е, нали, ползата от...
тези единични куки, които са без контра. Много лесно се закача рибата, както сами видяхте, достатъчно е само едно почукване, както си висеше. Едва ли не, може да си ловите и костурчета с това, не само пастърви, само като ги тупате по дъното. Това е много интересно, много ме изкефи. Взех си още един цвят, който е по-як от този. Доста интересна форма, но японците си извратен народ. Те са просто друг свят. Ето го как е. И този е същия. Може би един ще си го запазя с оригиналните куки за костури, но другия ще му сложа някакви по-леки тройки. По-леки тройки и може би ето тук ще сложа тройка. Единия ще го сложа да го пробвам с тройки, другия ще си го държа с оригиналните куки, защото ми хареса как работи. Петър Фишинг е направил тениски, може да видите, канала му тук. Едно младо момче с доста хъс, прави клипове. Реших да си взема тениска от него, за да го стимулирам. Доста добри клипове прави, има още много какво да покаже, просто има потенциал това момче. И се надявам и вие, феновете му, да го подкрепите. В смисъл, това е много важно за един ютубър. Примерно той, ако направи тениска, вие да си я вземете. Той дори приема една тениска, той като я продаде за 20 лева, печалбата сигурно му е около 5 лева, но това си е някакъв стимул да продължава, въпреки че са някакви такива смешни пари, но е стимул да продължава и да се развива, така че подкрепете момчето. Сега ще видим тениската на Петър Фишинг и на канала Петър Фишинг. Поръчал съм си синя, да видим как ще ми стои. Пасна ми перфектно. Ето и е тениската, виждате Петър Фишинг с злобна штука. Доста приятна материя, лекичка, елата пепи. Супер, хареса ми, пасна ми точно идеално. Ай ми е в тон с канала, за което благодаря, за това си поръчах синичка. Така че подкрепете Пепи, като се абонирате за канала му. Хубаво е младите да се развивате и пък вие ще има какво да гледате. Така че ситуацията е win-win. Ако искате още анбоксинг, не забравяйте да се абонирате. Ударете по един лайк и напишете отдолу коментар какво искате да анбоксна. Дали ще е някоя скъпа макара, дали ще е някоя въдица, аз ще се постарая да го намеря, защото анбоксингите тотално съм ги занемарил. Преди правихме и ревюта с един колега, но сега съм на друга вълна, така че ако искате ревютата за такъв и да се възобновят, пишете отдолу, пишете какво искате да видите и на мен ще ми е супер любопитно. Знаете, че повечето идеи идват от вас. Аз тези, които са си поръчали, за сега съм им реализирал. Чака се известно време, месец, два, три, но накрая винаги се получава. Ей така, Twitch, благодаря ви за отделеното време и до скоро. Ай!